тъй като от тебе, Боян, вие загаднахте нещо и след това имаше веднага въпрос. Прямо това, което загаднахте, ставаше въпрос за, че е ключово за развитието да се присъединим към общност от действащи хора. Имаме въпрос от Йоана, как можем да се присъединим към такава общност от действащи хора? Има един хубав английски лаф, американски, if there is a will, there is a way. И първо важно качество за предприемача е да намира решение на проблеми, които не знае как да реши. Ще пита пута се. Стефан каза нещо интересно. Може да видите къде е Мариан също. Може да отидете в co-working space, просто да постоите да сте в някаква такава среда. Може да отидете на събития. Може да отидете и да си харесате някакъв стартъп, както казват един от ранните така, двигатели в българската екосистема, Вали от Startup Foundation, казваше една година стартъп с 3 години в университет. Аз бих казал 5. Отиваш и джойнваш някакъв стартъп на каквато и да е позиция. Друго нещо, което може да направиш е, Стефан каза за олимпиадите. В нашия екип има такива хора, които са учили в топ елитните американски университети. Имаме олимпийци по информатика, медалисти. Търсите такива хора, те са хората, които ще направят добри стартъп фаундъри потенциално. Нашата фирма, аз съм единствена, дето е завършил 3 висше образование, всички останали са дропаути, така че нали, имаме добър пул, като изключим аз, нали, който трябва да продавам някакви неща. Нали. Има нужда, както казаха, от микс над скил, но има много места, които трябва да търсите и да гледате. И понеже местата, на които може да отидете да инвестирате време с това да учите или да изграждате контакти, да търсите кофаундъри, са сигурно много повече, отколкото времето, което имате физически в 24 часа, трябва да помислите, като отидете на 20 места в рамките, да кажем, на 2 месеца, е сега мине COVID-а, и след това да видите къде всъщност има сигнал, къде има по-добра възвръщаемост на вашето време, се фокусирате там. То със стартъпа, изграждането му е също. Правите идея, отивате да продавате на някой, не знаете на кой продавате, виждате, че хората не щат да си говорят с вас. Ходите да търсите други хора, на които да продавате вашия продукт, услуга. И с търсенето на места, на които да се научите или да завържете контакти, да сте част от общност по същия начин. Голяма част, почти всичко стартъпа е по този начин. Нека добавя тук, значи, по принцип, достатъчно е човек да се огледа малко в нетворка си, което е нещо, което все още като че ли на моменти няма на този рефлекс, колкото го имат американците. И само дори в нашия кръг, на едно следващо ниво, т.е. на второ ниво, от нашите приятели, нашите бизнес контакти, със сигурност може да се намерят много хора, до които да имате достъп. Това може да са фаундъри, това може да са организатори на някакви събития. Сега събитията са малко повече в диджитал формат, но това също е вариант. Значи най-простият начин е чрез нетворка. Много често ми задават въпрос на нас, аз дори на моменти нали, се учудвам, че все още не го задават. Има една такава стара българска притча, още от 2012 година, че за да получиш фандинг, за да рейзнеш пари, трябва да кандидатстваш. Нали? И ми питат хората как може да кандидатстваме. Това, което се опитвам да обясня на хората е, че няма нужда да кандидатстваш. Ако искаш да стигнеш до някакъв инвеститор, просто намираш чрез кой твой приятел или твой бизнес контакт, най-лесно да стигнеш до някой, с който искаш да говориш във фонд. Най-добрите интердъкшени, които ние получаваме, са интердъкшени от други фаундъри или от хора от нашия близък нетворк, на които ние имаме доверие, които знаем, че когато ни представят някой човек, по някакъв начин те гарантират, така да се каже, за него. Така че нетворка е, може би, едно от най-първите места, към които трябва да се обърваме, плюс всичките други неща, които ни Боян ни спомена. Аз само искам да добавя на това, което Стефан каза, е, че всъщност наистина, може би ви коствало не повече от половин час да се разтъкате по ключови думи дори във Facebook и да видите какви събития има наоколо, кой какво организира. Това е първото нещо, което много лесно може да направите.
Второто нещо, което може да направите, наистина да се разходите в няколкото активни коворкинга, които в момента са средища на стартъпи, на малки екипи, хора, които се занимават с технологични решения. И другото нещо, което мога да добавя, без да се опитам да правя реклама, но да речем в коворкинга на Техпарка основахме и вече мисля, че станаха 11 клуба по интереси. Сега заради COVID-а всичко е дигитално, както каза Стефан, но идеята на тези клубове е точно да събират хора по интереси. Биотех, дрон клуб има, робо клуб има на пара асоциацията, бизнес клуб, различни интереси, хора, които точно ентусиасти на това ниво, които биха могли да се запознаят и да се разширят средата с познати, с хора, които се вълнуват от иновации, от нови неща и места, където те трупат и капацитет и да се учат реално на тези неща. При всички положения такава екосистема е изключително важна за една икономика, защото тя има изключителна стойност и аз се радвам, че както каза и кой го каза вече не знам, но това е много важно за това как една икономика се развива и какъв смисъл има предприемачество в нея. Така че клубове по интереси, коворкинг пространства, уебинари, форуми, конференции, събития са изключително важни и се радвам, че също продължаваме да ги правим въпреки всичко и въпреки ситуацията през тази година.